Здравейте, вие сте си извънредната емисия новини, часът е 3:18. Тази нощ българската прокуратура и Държавната агенция за национална сигурност направиха съвместна операция, при която е предотвратена грандиозна фалшификация за предстоящите избори. Фалшификацията, доколкото разбираме от нашите достоверни източници, е подготвена от партия ГЕРБ и е нещо, което се случва за първи път в историята. Очаквайте всеки момент ексклюзивно включване на журналиста Николай Бареков и екипите на TV7 и News 7 с всички гледни точки по скандала. Покрили сме целия периметър на тази ексклюзивна новина. Мисля, че вече имаме готовност да включим изпълнителния директор на TV7 и News 7 Николай Бареков с повече подробности по този скандал. Здравей, Ники! Здравей, Ники! Здравейте, колеги! Здравейте, колеги! Чуваме ли се и виждаме ли се добре? Да. Чуваме се, слушаме те, Ники, с подробностите. Така, една пак към вас. Аз не съм тук в качеството си на изпълнителен директор на голяма национална българска медия. Аз съм репортер и гражданин, който изпълнява своя граждански и журналистически дълг. Осъзнавам, че това, което се случва в този момент на живо в национален ефир, е новина от такъв грандиозен характер, който аз за своите 20 години опит в журналистиката не съм имал възможност да открия и да споделя с българските граждани. Става въпрос за следното. Намирам се в град Костинброд край София, а това зад мен е печатница Мултипринт. Това е двора на печатницата, аз съм пред самата бариера на печатницата. Зад мен виждате автомобил, ще помоля оператора да го покаже на жандармерията. Това е автомобил на българската жандармерия. И така, защо съм тук? Според източници мои, вчера след обед и тази нощ, българската прокуратура и Държавната агенция за национална сигурност, ДАНС, отбелязвам без участието на Министерството на вътрешните работи, без МВР, е извършило операция на територията на тази печатница. По време на тази операция са иззети 350 000 незаконни и фалшиви бюлетини. Защо те са незаконни и защо са фалшиви? Печатница Мултипринт печели поръчката и отпечатва бюлетините за утрешния вод за парламент на Република България. По закон до 8 май тези бюлетини, които са били напечатани, е трябвало да бъдат извозени от печатницата. Тя, разбира се, да бъде затворена и бюлетините да бъдат извозени до всички избирателни секции в Република България. Операцията обаче е извършена на 10 май. 2 дена след като истинските бюлетини от тази печатница са извадени, печатницата продължава да работи и отпечатва 350 000 бюлетини. Те са натоварени в 10 палета, всеки с по 35 000 бюлетини. Тези бюлетини са фалшиви и незаконни, макар че са досущ като истинските, отпечатани в същата печатница, защото са след крайния срок отпечатани, разбира се, и защото са били подготвени за нещо друго. А именно за фалшификация на вота. Коя партия би фалшифицирала вота по този начин? 350 000 бюлетини, това са 10% от гласовете на българските граждани. Отговорът е много прост. Печатницата е собственост на Йордан Бончев. Същото лице е общински съветник на партия ГЕРБ в Костинброд, личен приятел и нещо като дясна ръка в региона на бившия вътрешен министър Цветан Цветанов. Операцията е извършена без участието на МВР, защото очевидно в случая МВР покрива и работи за престъпните намерения на Цветанов, на ГЕРБ и на общинския съветник, който първо печели поръчката, след което бълва фалшивите бюлетини в неговата печатница. Нямам информация колко лица са задържани. Мога само да предполагам, че Йордан Бончев е задържан. Най-вероятно е задържан и Росен Желязков, който е възложител на тази поръчка. Росен Желязков е дясна ръка на Бойко Борисов в община София, както и главен секретар на Министерски съвет по времето и по управлението на ГЕРБ и на Бойко Борисов. Тези 350 000 бюлетини са били подготвени за подмяна в изборните секции. Това е най-грандиозния и, разбира се, най-грубия начин да бъдат фалшифицирани гласовете на българските граждани. На какво развитие в момента се намира самото производство? Прокуратурата в този момент, според моите източници, води досъдебно производство, което се намира на територията
на столичното следствие. Разбира се, предмета на това досъдебно производство е фалшификацията на предстоящите избори с 350 хиляди, няма да се уморя да повтарям днес, цял ден и цяла вечер тази цифра, с 350 хиляди фалшиви бюлетини. Очевидна е била целта на това престъпление, на тази престъпна операция. Тези бюлетини са отпечатани след крайния срок, който е 8 май. Били са складирани тук, в тази печатница, мултипринт, където са били отпечатвани и са били подготвени за изнасяне от функционерите на партия ГЕРБ и разпространение по избирателните комисии, където след края на изборния ден, да бъдат, разбира се, подменени вашите бюлетини, бюлетините на българските граждани, гласували за различни партии, с бюлетините на една политическа сила и, разбира се, това не е политическата сила ГЕРБ. Какви са доказателствата? Повтарям. Печатницата е спечелила поръчката от Министерски съвет и Росен Желязков. Мога само да предполагам, че най-вероятно това лице в момента е задържано. Момент само, напуска тук. Къде отивате? Работа. Какво се случи тук вчера след обед и тази нощ? Не знам, нямам си на идея. Кога дойдохте в печатницата? Аз съм от друга фирма, въобще не работя в печатницата. Извинявам се за което. Какво става вътре в печатницата, да ни кажете? Има много жандармерия. Не мога да кажа. Запечатана ли е печатницата в момента? Нищо не мога да кажа по въпроса. Добре, господине, извинявам се. Така. Печатницата е собственост на лицето Йордан Бончев, общински съветник от партия ГЕРБ. Дясна ръка в региона на Цветан Цветанов, основен партиен функционер на ГЕРБ. Този човек е спечелил със своята печатница държавната поръчка от Росен Желязков, главен секретар на Министерски съвет по това време. След което до 8 май истинските бюлетини за вода са били извадени от тук и раздадени по избирателните секции. След 8 май обаче печатницата продължава да работи, отпечатва 350 хиляди допълнителни, досущ като истинските, но фалшиви и незаконни бюлетини, които са били изготвени и подготвени в 10 палета, всеки с по 35 хиляди бюлетини, огромно количество, които да бъдат изведени след това от функционери на печатницата и партия ГЕРБ и да бъдат раздадени и разпространени по различни места, за да бъде фалшифициран вота на избирателите в края на избирателния ден, когато секционните комисии започват да описват бюлетините, да ги товарят в чували. Ники, има ли яснота? Акция, само момент, отбелязвам, че тази акция е извършена без Министерство на вътрешните работи, което е втория голям скандал. Очевидно прокуратурата и ДАНС нямат доверие в МВР. Там ключовите фигури са назначени от Цветанов. Там е министър Първанова и главният секретар Галин Георгиев. По наша информация, те са държани в страни от тази операция, за да няма теч и пробив на информация към партия ГЕРБ и оттам, разбира се, следите да бъдат заметени. С мен е репортера Гергана Венкова. Ние имаме репортери на всички ключови места в София. Тази акция и тази операция най-вероятно вече се така протича на територията на много места в столицата най-малко. Все пак бюлетините са иззети тук, преди да бъдат извозени към страната. Така че ще ви покажем всички гледни точки. Скандалът е огромен, защото става въпрос по първоначални данни за фалшификацията на 10% от гласовете на българските граждани. Напомням ви, че горе-долу такава разлика даваха между ГЕРБ и останалите партии няколко социологически агенции, близки до партия ГЕРБ.